И какво става, хора? Аз съм Екзи Майнкрафт и днеска правим да не се разсмееме. Не се смей, не се смей. Да, ако искате още такива епизоди, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате. Unbelievable. Why won't you eat it? Не го иска. Come on. Не го иска, анде! You think you want some french fries? Why are you sitting like that? You can't sit like that. Как на чал на живота. Да ви се живее. Maxwell, where are you? Maxwell! There you are! Good shot, Max. That's a good one. I did, ти кучи. Котка. Искам да влезе, аре! Хало! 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 Unlock the top one, mama. The top one up here. She's up here. Really trying to unlock it. This dog! Sit. Down. Как се дърпа зуб? Ня. Окей, найс. А где в бассейна? И брал на кучета. Okay. You might.
gosh. Ты просили, да? Ты просил. What are you doing? Скок, подскок, подскок, подскок. Сучку. Сеги едно време на кученцата. Давай, гъркаш ли бе? Къде тук бре? Котката иска и тя бе, хария свей. Ма има ключове там, заради това. What'd you do? Autumn. Не мог ли ты видеть? You made a mess. You tore up your bed. Я что не сам направил? Не. What did you do? What did you do over here? Где мог ли ты? Или ты скажешь? What's going on? Ами хора. Ти кучи умра с кило, мина ти кучи, че са като са хвост да направя. Ами хора, това ми след епизода. Ако ви е харесал, не забравяйте да ставите един лайк, да се абонирате. Също така и останем 60 абоната скоро, защото на 50 доста ги държим вече. И няма абонати, но нищо. И бай-бай!